Още сме ги базирали. Днешния ден се поговорим малко за млади хора, за деца, за млади семейства, защото това безспорно за всеки един от нас, съм сигурен, че и за другите кандидати, е важна тема. Знаете, ние в годините се опитвахме и не само се опитвахме, и правихме доста неща, свързани с ангажирането първо на младите хора и по-скоро децата към това, те да бъдат ангажирани с дейности, които могат да бъдат полезни за тяхното израстване и развитие, свързани с спорт и с извънкласни дейности. Защото много пъти сме си говорили през годините, звучи клиширано, но то си е точно така, че спорта и образованието и културата са двата фактора, които изграждат един човек. Не само знанията, които натрупва в училище, защото те допринасят физическата активност за здраве, за дисциплина, за самодисциплина и за редови качества, които са ти полезни в живота. А пък отдаването на извънкласни дейности, свързани с изобразително изкуство, с танци, с всяки други такива занимания, които са полезни в развитието на една все още незавършена личност, също допринасят за неговото добро културно развитие. Защото добрият човек е симбиоза между добро образование, спортна личност и ниво на обща и обществена култура, с което наличието на тези три предпоставки предполагат една наистина завършена и добра личност, която да бъде полезна в живота не само за себе си и за близките си, но и за всички околни около него. И в тази връзка спомняте си какви неща правихме, предвид програмата Граждански импулс, която ръководството трансформира в нещо друго, което така и не успях да разбера по-точно. Но там винаги давахме премии на деца, заемали призови места в национални, европейски, световни първенства, на деца, които са призьори от различните ансамбли, оркестри и така нататък. Младежкия дом партнирахме много добре заедно и считам, че тези неща трябва да бъдат продължени от тук нататък в вида, в който бяха, защото те доказаха своята ефективност на практика. Тъй, че ако имаме възможност от тук нататък, ние ще настояваме, ако имаме необходимата подкрепа, за това отново тези добри практики да бъдат върнати. Както и подпомагането на техните семейства, знаете, с продължаване на политиката на 30% по-ниски разходи по отношение на местни данъци и такси за семейства на тези деца, практикуващи спорт, изкуства и извънкласни дейности. Важно от тук нататък ще бъде и факта ние да направим тази програма, за която си бяхме анонсирали в предишните избори, т.е. 2023, свързана с стимулирането, тук Георги след малко ще каже няколко думи повече, с стимулирането на младите семейства, които раждат деца тук, да бъдат стимулирани с материални бонуси, но образованите семейства. Знаете много добре, нашата инициатива беше, че искаме от тук нататък младите семейства, които раждат деца в пасъчник, да бъдат стимулирани, и то най-вече образованите такива, защото в крайна сметка това е гаранция, че образованият човек трябва да бъде толериран по отношение на това, че остава да живее и не само да живее и да работи в наша играта, а и да създава семейство тук и да отглежда деца. Разбира се, важно за нас ще продължи още това ние да стартираме и да обсъдим от тук нататък програма между завършващи работодатели. Нещо, за което много дълго време се говори. Но това е важно. Говоря извън така наречените дуални обучения и всички тия програми, които са на Министерството на образованието, защото най-важната връзка и местната власт трябва да търси връзката между традиционните бизнеси тук на територията на нашата община, които всички знаем кои са,
свързани с хранително-вкусова промишленост, свързани с лека промишленост, свързани с тия клъстерите за автомобили, за да може по-лесно и по-бързо да си намират работа завършващите деца. Значи къса са връзката, толкова години съм следял тия процеси, между или пък някак си се прекъсва желанието и връзката между работодателите, които имат нужда от специализирани работници в тези индустрии, в които преди малко ви казах, и самите завършващи деца. Така че там бихме могли, трябва да насочим усилията си, за да правим тази опосредственост малко по-ефективна. И говорейки тук за създаване и развитие на младите хора, не бива да забравяме, че всичко това, за да остане един млад човек тук, трябва да има една симбиоза по отношение на култура, образование и спорт, както вече казах, не само като инфраструктура и като създаване на благоприятни условия, а като конкретни действия, свързани с това, не само да се опитаме да привлечем и да върнем част от младите хора, които, за съжаление, последните 2 години вече нямат основание да остават тук. И то се вижда от всички. А да не забравяме, че все още, че трябва да връщаме тези, които искаме да върнем по някакъв начин, с някакви по-инновативни и интересни предложения към тях, защо да се върнат тук, а да не забравяме, че все пак има голям процент от млади хора, които все още живеят в Пазарджик и в населените места и отглеждат децата си тук. Затова с всички сили местната общност трябва да показва ангажираност с този процес, която аз лично в последните години не виждам. Всички си спомняме гръмките обещания и гръмките фрази, ще върнем младите хора в Пазарджик, ще направим условия за това, за това, които точно се върна и какви условия направиха, поне аз до сега не съм видял. И не съм чул. Едно голямо нищо. Казвам го пак със съжаление, не с някакво дребно заяждане. Никой не разбра какво се опитаха тия момчета и момичета да направят за тия 2 години. За да могат поне да не прецакват и да не унищожават това, което ние правихме. А те, вместо да надградат върху това, те унищожиха и всички тия добри практики наши. Затова много усилия трябва тук и много работа. Вие си спомняте, аз много често съм се шегувал и годинично го казвам, но като съм ги питал и като общински съветник после и така нататък, викам, добре, къде сте млади хора, какво направихте вие? Викам, като се прибирам от София, гледам една опашка от млади хора от Ихтиман, върви към Пазарджик. Не спирам. За какво да се върнеш вече в този град? Какво да правиш на него? Изчезнаха ни поводите за гордост, изчезна ни средносрочната и дългосрочната перспектива, изчезна работни места не се откриват, нищо се не случва. Какво да прави млади човек? Защо да се върне? Какво да му се случи? Едно мрънкане постоянно и оправдание, то ми бил крив, он ми бил крив. Са тия хора, според мен, аз почвам да си мисля вече, че те истински не разбират какво означава да управляваш една местна общност. Затова много драстично трябва да се промени политиката по отношение на младите хора в посока фокусиране към тях с конкретни неща. Нашите конкретни неща са следните. Отново да направим така, че образованието, спорта и културата да станат интересни за децата. Освен, защото когато те са интересни, те сами ще искат да ходят. Както ние правихме хиляди активности, хиляди неща, провеждахме хиляди състезания, знаете, да не ги изброявам годините. Идваха хора в града, хотелите бяха пълни. Всяка събота и неделя човек може да отиде или на волейбол, или на футбол, или на баскетбол, или на какво ли не, или по острова,
по стадиона, по другите паркови градини се провеждаха постоянно по 3-4 състезания, мероприятия на ден, свързани с спорт и култура. Сега не могат да ги полеят. Не само няма мероприятия, те не могат да ги полеят. Те почнаха да съхнат. Всички тия паркови градини и така нататък. Тъжна картина. Но за съжаление не може да се заряваме колата в пяска, тя е реалистична. И единственият начин да направим нещо и да се опитаме да го променим е това да сме активни в тази посока. Хората ще си преценят кой е техният човек на изборите, кои са техните хора. Народа никога не е глупав. Но ако ние не направим усилия тези неща да бъдат променени към по-добро, означава, че те накрая абсолютно и безвъзмездно ще умрат. А умирайки това свързано с политики, свързани с младите хора и младите семейства, ще ни умре и града. Затова те са важни.